Калифорния, 1955 година. 24-годишният Джеймс Дин е на върха на актьорската си кариера. Между снимките на три последователни филмови хита с негово участие, Дин се запалва по автомобилните състезания. Подобно на много актьори от този период, той бил запленен от скоростта и дори успял да постигне известен успех като автомобилен състезател. Въпреки че карал бързо по пистата, Джеймс бил сравнително внимателен на пътя. Актьорът дори отправя телевизионно послание към тинейджерите, в което ги призовава да бъдат отговорни шофьори. Малко след това обаче, той си купува изключително бърза кола – Porsche 550 Spyder. Дин няма търпение да покаже новата си придобивка на своя приятел и колега Алек Гинес. Но когато Гинес видял Porsche-то, го обзело странно чувство на безпокойство. Тогава той погледнал Дин в очите и му казал: «Обещай ми, че никога няма да се качиш в тази кола. Ако започнеш да я караш, до една седмица ще те намерят мъртъв». Точно една седмица по-късно, на 30 септември, Джеймс Дин кара новото си Porsche на път за автомобилно състезание в град Салинас, Калифорния. Механикът на актьора, Ралф Утрик, пътува заедно с него. Двамата са се насочили на запад, а от противоположната посока се задава друга кола, управлявана от колежанина Доналд Търнапсит. Изведнъж той завива рязко и влиза в лентата на Дин с цел да отбие в страничен път. Актьорът казал на Утрик: «Трябва да спре, не може да не ни види». Точно преди отбивката, двете коли се сблъскват челно. Впоследствие Търнапсит споделя, че изобщо не е видял Porsche-то. Автомобилът е унищожен. Механикът на Дин и другия шофьор оцеляват след катастрофата, но актьорът умира докато е само на 24-годишна възраст. Веднага след това започват да се случват серия от събития, които изглежда, че продължават да потвърждават думите на Алек Гинес, че Porsche-то носи лоша участ. Колекционери и състезатели имали голямо желание да притежават все още работещи части от превозното средство на звездата. Двама калифорнийски лекари закупуват и поправят двигателя и трансмисията. След това те монтират частите в собствените си коли и през октомври 1956 година се включват в автомобилно състезание в град Помона, Калифорния. Единият доктор се отклонява от трасето, удря се в дърво и умира на място, а другия се сблъсква с друга кола и претърпява сериозни травми. Следващият човек, който се здобива с части от Porsche-то, е персонализатора на автомобили Джордж Барис. Той излага на показ смачкани останки от колата в различни калифорнийски гимназии, но по време на обиколката продължават да се случват странни съвпадения и фатални катастрофи. Преди следващото му излагане, Porsche-то е закарано в склад и посред нощ сградата се запалва и всичко в нея изгаря, с изключение на автомобила на Джеймс Дин. След това камион с платформа транспортира останките до град Салинас. Това е същото място, към което актьорът се е бил насочил в деня на катастрофата. Шофьорът губи управление над камиона, в резултат на което бива изхвърлен на пътя, а Porsche-то се изплъзва от платформата и го премазва, убивайки го мигновено. В продължение на 4 години изглежда, че колата донася злощастна участ на всеки, който има нещо общо с нея. И тогава, по думите на последния и собственик Джордж Барис, прокълнатата кола просто изчезва. Той твърди, че транспортирал автомобила с камион, но когато достигнал крайната си дестинация, от Porsche-то нямало и следа. До ден днешен никой не знае къде се намират останките от колата на трагично загиналата холивудска звезда. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за канала. По този начин помагате много за неговото развитие. Благодарим ви, че гледахте и до скоро!